Добро утро! Епизод номер 548 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров и на гости на предаването тази сутрин е Тодор Гигилев. Сега, привет, Тодор! Тодор ще се представи след малко с малко по-плътни штрихи за себе си, за това кой и какво прави. В началото на предаването искам да припомня на моите слушатели, а вече и зрители в YouTube, просто да обърна внимание на преломните моменти, на трудните разговори, т.е. отвъд историите, отвъд конкретиката на историите, кое е нещо, което те могат да използват, или по-скоро вие слушателите да използвате като опит, който, т.е. може би някаква натрупана грешка, болката или съдение душа някой друг човек, който може да бъде релевантен към вашия бизнес. И казвайки това, казвам добро утро и добре дошъл на Тодор. Добро утро, благодаря много за поканата и да, студени душа е много, така че стойте и слушайте, не повтаряйте. Да, ще стартираме след малко за студените душа. Би ли разказвал с няколко изречения за себе си, а също така и за компанията, която работиш? Аз съм CEO на фирма DreamX, освен това съм и кофаундър на няколко други стартъпа. Като цяло през целия си живот съм бил в хайтек, в софтуерната среда и така даже много интересен сблъсък, как човек, който е бил програмист, кодър, пишел е софтуер по банки, по самолетни компании и после трябва да стане менеджер. Значи началото не е лесно и искам да благодаря на всички хора, които са ме изтърпяли. Сега, надявам се, че в днешно време съм по-добър и задобряваме и това не е целта на целия наш менеджмент екип. И всъщност в основата на DreamX винаги е стоял това, че успеха е винаги взаимен. Никой в фирмата не може да е успешен, освен ако всички не са успешни. И през последните години бих казал, че доста успехи сме постигнали. Миналата година спечелихме награда на Bascom за най-добър голям проект на годината в сферата на Enterprise технологиите. Едновременно с това пък спечелихме и награда за компания, която е помогнала най-добре на стартъпи и на скалиращи компании за едни проекти, които направихме с Дъблин, с дъблинска компания. И миналата година също така имахме и 40% ръст на приходите. По-миналата или по-миналата бяха 60%, така че сме определено бързо развиваща се компания. И ти като се развиваш бързо, няма как да не объркаш някои неща. А, и тук вече е мястото за традиционния въпрос за студените душове. Би ли споделил някои от студените душове, които ти казва от началото, нали, че са често явление и може би при бързото скалиране, при бързия растеж неизбежно се появяват и първите болки на растежа? Със сигурност да, като за мен студент душ е този, който не е свързан вътре във фирмата, че ние нещо, нали, сме си казали, някой нещо се е случило. И доста гладко си минава в интерес на истината нещата. Ние се развиваме вече от 13 години, близо 80 човека сме, което, нали, не е някакъв огромен, нали, мащаб, който, нали, да има чак толкова проблеми на растежа, но в същото време сега сме изпитвали, нали, по време на развитието на компанията всякакви проблеми, но за мен най-така тежко ми е било, когато е станало дума да засегнем ние интереса на някой наш клиент. И ние да не успеем да изпълним нашия промис, нашето обещание. Нашето обещание е всъщност, че нашите хора в компанията са изключително способни в това, което правят, което е разработка на софтуерни продукти. И второто нещо е, че ние ще успеем да доставим нещата на време и на правилната цена. И това в софтуерната индустрия е рядко често. Рядко срещано явление, даже много, 80% от IT проектите фейлват. А някои фейлват, защото въобще не е имало накрая нещо, което да се пусне на практика. Други фейлват, защото бюджета е бил прескочен с много. И трети фейлват пък, защото се пуска нещо, т.е. бюджета обаче въобще не е това, което са очаквали хората, които си го поръчат. И ти отново имаш фейл. 80% от проектите са така. Аз смея да кажа, че през годините се научихме как да сме nearly perfect и то е благодарение на процесите и методологиите, agile методологиите, които използваме и не само. Но студент душ беше за нас, когато участвахме в един проект, който с него бяха свързали много различни стейкхолдери. Имаше външни компании, имаше
вътрешни екипи, имаше консултанти. Той беше така международен проект между три офиса. И в един момент, нали, работихме с хора от Брюксел, от Женева, от България. И проблема, който беше там, е, че ние се опитахме заедно всички, цялата група, да доставиме три проекта наведнъж. И едновременно с това, човека, който даваше, нали, estimation-ите или очакванията, кога ще се случат тия проблеми, тия проекти, той ги даваше, нали, еднозначно. Казваше, о, ми след 6 месеца ще имаме пуснати и трите. И той се камитваше пред борда на тая компания. Той не беше наш служител. Той казваше, след 6 месеца ще имаме всичко. И после ние трябваше да доставим в тия 6 месеца нещата, които той беше обещал. Те бяха невъзможни. Те бяха невъзможни за доставка. Даже имаше в един момент, помня, идва при мен един от нашите джуниор разработчици, Марто, който е супер талантлив, а той вече 5 години в компанията и вече не е джуниор, но тогава идва и казва, абе, вика, малко се притеснявам. Викам, що е Марто? Той е по принцип така куражлия. Абе, вика, сложиха ми една задача, де трябва, вика, ми казаха за 2 седмици да направя, пък мен ми се строя много сложна. Викам, добре, нали, дай да видим, гледаме, нали, идват и други колеги, които са експерти в тази работа. Те беше за наливане на много голям обем информация от една база данни в друга, нали, да се пусне новата система. Това беше вече накрая. И гледаме, и един колега вика, аз вика, това го правя, вика, вече от 10 години и на мен ще ми трябва месец и половина. А на джуниор човек са го сложили за 2 седмици. Та студения душ беше, че някой друг ти слага сроковете, някой друг определя какво трябва да направиш, ти трябва да го дели върнеш, и си казахме, а не, тая игра повече няма да играеме. И всъщност аз съм и голям фен на това, което ти казваш, и споделяш за това, че ти трябва да поемеш всъщност цялата отговорност при себе си. И ти, като поемеш отговорността, обаче трябва да си направиш сметката, че това, което обещаваш, можеш да го изпълниш. И от тогава работиме така. Тогава всъщност един от моите партньори, Стефан Григоров, той е много, много добър agile coach и се занимава с трансформирането на компании. Те да започнат да деливърват консистентни резултати чрез техните IT департменти или пък чрез партньорски IT департменти като нашите. Та всъщност той прие много при сърце тази задача, обърна адски много внимание и бих казал, че за последните 5 години извървяхме един така много, много дълъг път, за да стигнем до това ние наистина да имаме много добре подредени процеси за деливъри вътре в компанията. И до толкова добре, че в момента работиме с една компания, тя е спин-офф на Fidelity в Дъблин. Те ни казаха, гайс, вие се правите много по-добре от нас. И всъщност core екипа за разработка на техния продукт стана DreamX екипа в България, а техния локален екип в Дъблин е с помагателна роля и second priority нещата отиват при тях, което за нас е една голяма част, честно. А благодарение на какво всъщност вие се превръщате в core екипа на външния клиент, а неговия собствен екип става сателитен, т.е. кое е нещо, което клиентът всъщност оценява на ниво екип, че вършите много добре? Да. Точно ти го каза, на ниво екип. Всъщност те виждат екипната работа. И един от проблемите, които имат в Дъблина и не само, на много други места е, че там хората не са чак толкова лоялни към работодателя, от гледна точка, че често сменят работата. Защото имаш Facebook, имаш Google наоколо, те постоянно ги изкушават с много високо заплащане. И не само, и с условия на труда. И проблема е, че там ретеншън на хората е много нисък. И ти ако не успееш, ти ако не създадеш екип, с който си го, нали, работите заедно 3, 4, 5, 6 години нагоре, няма как да си говорим за смислен екип, който си има доверие, който е обигран в ситуации. Всъщност нашата сила е ретеншън рейта. В DreamX ние се славим с много висок ретеншън рейт, даже една HR-ка, рекрутърка се майтапише и казва, сега вече на твоите хора не им пиша. не ги е прочил вече в LinkedIn по някакъв начин. Той, че вика, не си правя опити. Да не говорим, че точно от тая фирма една от рекрутърките дойде да работи при нас, защото тя каза, аз пробвам хората, те нещо да си ходят явно. Нещо добро се случва. От друга страна, вика, аз се опитвах да плейсна един човек в една компания, а пък вие го взехте при вас и той още е при вас. Вика, когато Стоян
един от моите партньори, вика ми, писа дали не си търсиш, защото си търсим това, не е рекрутър. Като ми писа, ти не щеш да си рекрутър при вас, вика ми, беше много лесно да взема решение. Много ти благодаря за този акцент, че в екипната работа ключовото нещо е да има т.е. да има висок процент на хората, които продължително време остават в компанията. А би ли ми казал, благодарение, всъщност, защо хората остават при положение, че са заобиколени, въпреки че не сме Дъблин, все пак нали, IT-индустрията расте, още повече сега дистанционно хората могат да работят за която почти, не съвсем, но почти за всяка компания, за която се пожелават, ако са достатъчно добри. Благодарение на какво се получава така, че в вашата култура хората се препознават и не искат да напускат? Да. Има няколко причини. За мен е първата основна причина, номер едно, е отношението на менеджерите или на създателите на компанията към хората, които са служители. А какво, какво в това отношение към хората е всъщност истинския магнит? Ами, всъщност това е ти, ако разглеждаш хората като просто наети служители в една компания, ами те по същия начин се отнасят. Днеска съм нает при един човек, утре съм нает при някой друг. Да. А всъщност, когато ти се отнасяш към тези хора като към личности, към индивидуалности, към хора, които могат да поемат отговорност и след това да деливърнат на тази отговорност. Когато ти ги питаш ти в каква посока искаш да се развиваш, какво ти е тежко в момента, как аз мога да ти помогна и как този servant leadership, когато ние го приложим, нещата наистина се променят, но се изисква много голяма отговорност. Много е лесно да кажеш, ти отиди в този проект за 6 месеца и стой там и прави това. Много е трудно да отидеш да питаш човека, ти искаш да отидеш там и аз какво трябва да направя, за да отидеш ти там и да си доволен в тази позиция. Много е трудно и някои хора, според мен, той е малко и generation gap. Забелязвам, че хора в по-стария тип менеджмент са много по-directional leadership, който е ти отиваш и правиш това. Докато ново поколение и нашата средна възраст в компанията е около 30 години и новото поколение просто го изисква. Никой не иска да му казваш, да му заповядваш какво да прави. Да, аз този directional стил го наричам юркинг. Тоест има само юркане, сроковете, изискванията на клиентите, всичко е за вчера. А другата диаметрална противоположност на юркинга обаче е, аз се наричам дундуркинг. И интересно ми е как успяваш да балансираш между тези, очевидно това са две крайности в менеджерската работа. Юркинг, когато хората се чувстват като едва не като консумативи, че тя ги използват като просто една, просто като един човек, който седи на един стол. От другата крайност е дундуркинга, където се прекалява с обгрижването и в един момент хората започват, нали, да се съдят това, че масажа не е 40-30 минути и почват да се държат като малки деца. Как успяваш да балансираш между тези две крайности? Ами, основното за мен е втората основна част, хората да са професионалисти и да виждат, че работата се върши професионално. И когато няма тази слободия и когато го няма дундуркинга, има една цел, която е гайс, ние трябва да сме на световно ниво. Ние не искаме да правим софтуер в България на локално ниво, нали, тук да доставим някакви уебсайтчета работи. Ние правим глобални системи, които работят в големи банки, в застрахователни бизнеси, в ерлайни. И там е много интересна тема сега, нали, покрай COVID-а с ерлайните, имам да разкажа нещо. Но когато хората виждат, че те трябва да станат топ експерти на глобално ниво, когато виждат, че сега стартираме нов банкинг проект, и ние използваме консултант от Манчестър, който влиза специално за да дава ноу-хау на нашите хора в банкинг сферата, защото банкинг е огромен. Той влиза и казва специално. И това е човек, който е бил в банковата индустрия от 20 години. Ние го наемаме, за да им предава той ноу-хау. Те виждат, че дали, има какво да взема. Има как аз да порасна като експерт. И дали, целта ми е някъде другаде. Целта ми не е да се препирам с колегите. Целта е ние всички заедно да гроуваме напред. Да, всъщност, действително това може би е нещо да се подценява. Мисля, че е заложено във всеки един човек желанието за растеж, да бъде добър в това, което прави. И може би, именно да, докосването до световни експерти, а големите изисквания към тях водят и до големи отговорности, най-вероятно. Аз си давам сметка сега, че дундуркинга се получава тогава, когато менеджерите не вярват, че хората могат да се справят.
и в един момент то се получава като само използващо пророчество. Но нека да видим за airline индустрията. Благодаря, че споделиш. Airline индустрията, ние работим с една самолетна компания, тя стана втората най-голяма private jet компания. И слава богу, че са private jet. Защото ако бяха Standard Aviation, не ми се мисли, сега нямаше да съм така усмихнат. Те са всъщност втория ни най-голям клиент и ние работим с тях от 9 години. Сега правим 9-та година. Но историята там е интересно как въобще през тия 9 години им помогнахме и те станаха компания оценена на 2,5 милиарда долара. Миналата година взеха 250 милиона инвестиция. Така че не стръгва чак толкова много, като имаш 250 милиона cash in the bank, сега не им е лесно и на тях, но се очаква много голям ръст. Всъщност, интересната история идва обаче от Swiss Airlines и от сега правихме един хакатон, който се кръстихме Hack the Crisis България и той привлече 850 участника от цяла България. Имахме национални победители, отбори, на които разпределихме 30 000 лева награден фонд, който се събра от компания от България. И даже един отбор пък след това спечели европейското състезание, европейския хакатон. От 23 000 участника те спечелиха втората най-оспорвана категория, което си е много голямо постижение. По този начин позиционираме България да стане, се вижда, че и тук се случва иновация, не сме някакъв deep outsourced фактори на Европа. Та, историята там е, говорим си с Мина. Мина е ръмва INSEAD алумни мрежата в Женева. И там има топ хора, един от които е CEO-то на Swiss Airlines. И си говорим с Мина, докато организираме хакатона. И тя вика, аз знам, че ти, нали, Airline ти е интересно, занимават се, такова всяка година на Женева, в Женева на авиошоутата и на изложенията, не шоута, а изложенията. И вика, искаш тук да ти кажа какво става с Swiss Airlines. Вика, ще правим на много голяма конференция лятото. И вика, съм поканила CEO-то. Вика, ние сме си приятели. И вика, темата е Groundbreaking Innovations in Airline. И той извънна и казал, вярно ще е groundbreaking. Сега ще им разказвам как всички са олеги. А всъщност тук има игра на думи, нали, с слушателите, които не се град брека и също с разтърсващо земята. И то действително сега повечето самолети, като че ли гумите не са били във въздуха, може би 3 месеца вече. И те град брейкинг от всякъде и казва, поне викаш, че има много интересни истории. Не знам как ще е компанията, ама истории ще има. Всъщност интересно е, че в тази част на последните 2-3 месеца, които ни се случва, действително някои индустрии като авиацията, туризма и така нататък бяха ударени, но за сметка на това, други като онлайн пазаруването, може би някоя част от IT-тата, пък бележат растеж. О, расте яко. Има няколко сектора, които направи супер голям growth. Например, едното е e-health. И другото е фарма. Всъщност това, което ние направихме, като почна, даже още в Китай, като беше тази COVID-криза, ние се хванахме и казахме, дайте да съберем какви референции имаме в фарма и хелткер, какви кейсове сме направили, какво можем да направим, въпреки че все още не сме го направили. И хванахме и разписахме доста детайлно, направихме си веднага ландинг пейдж за тези неща, веднага почнахме да говорим и с наши партньори, които знаем, че са в тази сфера. И резултатите не закъсняха. Стартирахме всъщност в предния месец с една компания, която е много голям фарма ритейлър и дистрибутор. Там им правим една supply chain система. И сега пък так му стартираме и проект заедно с един... Те са много интересна компания, която е така growing компания. Много интересни фаундъри. Фаундъри има 11 TED Talk-а на тема healthcare. Правим сега един Digital Healthcare продукт, так му стартираме с тях. Така че, да, тия сектори в момента са вау. Да, и до голяма степен тук идва и проактивността, която и ти сега, нали, демонстрира през това да се видим какви са ни референциите. Това е стратегическо поле, върху което искаме да насочим погледа си. И до голяма степен, нали, клишето за китайския иероглиф, че кризата едновременно и възможност е точно това. Че изведнъж. Но всъщност това се определя от начин, по който човек гледа на кризата, дали я гледа като възможност или по-скоро влиза в режим да се оплаква. Да. Аз тръгвам и една мрежа, която е за предприемачи, които
с така силни ценности заложени и социален поглед над нещата. Сме около 50 човека. Power of BG се казва и всъщност заедно направихме този, инициирахме и направихме хакатон в България. И там беше много интересно. Направихме се в началото на COVID една среща и бяхме 30 човека на един Zoom call. И всъщност беше много интересно как всеки, абсолютно всеки имаше по 4-5 идеи, които да развие по времето на тази криза. И хората казват, аз толкова много идеи имах on hold. И сега ето, нали, дойде момента, в който аз да се хвана и да го реализирам, защото виждам колко е било смислено, обаче някак си го е нямало това, нали, пуш, дай да направим нещо, защото идва голяма промяна. Така че виждам и известна доза позитив в тази криза, че кой беше, кой направи, кой е най-големия драйвер на Digital Transformation във вашата компания? COVID-19. COVID-19. Да, действително, промяната се случва много бързо. Аз това по собствената си практика го виждам. Много добре ми се получава промяната, когато няма друг избор. Да. Говоряки за промяна, очевидно при вас с този бърз растеж, очевидно, че прегръщате напълно промяната. Но интересно ми от твоите наблюдения, кои са тогава, когато скоростта на компанията е много по-бърза, скоростта на развитие, на растеж, на скалиране, по-голяма от скоростта, с която хората вътре в компанията искат да се развиват. Тоест има някакъв гап между двете скорости и съответно в един момент може да се формира лагер в лагера. Тоест микроекипи, където по-скоро комфорт, гравитацията на комфорта спира хората да бъдат много добри в това, което правят, но в същото време не са това agile мислене, като че ли го няма. Та интересно ми е, за да в подобни случаи, т.е. хора, които са малко по-консервативни, малко по-перфекционизма говори с тях, в тях по-скоро, нали, страхът от допускането на грешки, когато има хора с по-високо, с по-бавно темпо, които прегръщат промената, как успяваш да ги интегрираш във високата скорост, с която се развиват? Краткият отговор или дългият отговор? Краткият е трудно. Всъщност, този кратък отговор, с него можеш да отговориш на всеки въпрос. Има труден и лесен начин. Добре, но какво означава трудно? Трудно е, защото наистина да забелязвам колко голяма роля играе детството на един човек. Или родителите, или семейството. И виждам, че хората, които винаги се стремят за повече, искат повече, искат да надскочат, нали, текущата ситуация, винаги забелязвам един мотив, който е примерно чичо му е имал голяма ферма и е бил някакъв топ производител в неговия регион, или пък другия е направил баща му е направил голяма строителна фирма, или пък някой друг е постигнал голям успех в кариерата си, е станал много добър експерт. Някак си хората имат такива едни неща, които те са много подсъзнателни. Често дори не ги и съзнателно не ги така назовават. Обаче ти имаш отправна точка, към която се стремиш. Имаше един много интересен човек, казваше, трябва да покажеш what greatness means. Какво означава да си great? Какво означава да си наистина много добър на това, което правиш? Да е, нали, топ нивото. И за мен е това основният начин, по който разбираш какво е това топ ниво. Това е всъщност, когато четеш книги. Аз четох книгата на създателя на Blackstone, който е най-голем. Всъщност не я четох, я слушах, защото съм фен на аудиокнигите. И този човек, ти като чуеш историята на тая компания и си кажеш, Боже, че аз не съм стигнал и на 2% от това, което искам да направя. Я го виж той как ми се получават нещата на Шварцман, че аз трябва още повече да правя. Нали? Това, което правя, то нищо не е. И всъщност оттам се мотивират според мен хората и примерно един от проблемите, които виждам и които срещам е, когато, нали, ти си човек, който има, да речем, технически бекграунд, тебе те вълнува повече технологичното, а то технологичното не идва предизвикателствата в технологиите с скалиране на бизнеса. Те са си специфични вътре в един проект ти да направиш нещо, което е граундбрейкинг, нещо, което повишава скоростта на един софтуер 10 пъти, обработва 1000 пъти повече данни с някакви терабайти се бори. И ти там имаш достатъчно челенджес. И тогава ти не си вдъхновен да гробваш бизнеса така, а ти искаш, нали,
Друг, на друго място си е челенджер. И този майндсет, например, сега при нас се вижда, понеже ние сме 6 партньора в компанията и се вижда как всеки по различен начин вижда какво е това да си много добър и да си велик. И всеки се стреми в различна посока и всъщност тук основната цел е как да не сме орел ракиш тук, а как всъщност всеки да използва по най-добрия начин своите способности и това, където е неговия пешен, неговата страст. А какво ви помага да развиете и създадете солидарност между тези 6 души? Да. Ами бих казал, че основното са values. Values, които имаме в компанията и values, които имаме като хора. Тези като хора ние не ги изказваме толкова често, защото те са много, много intrinsic values, така да го кажа. Това да си честен с хората и да не искаш да прецакаш другия. Е, това е нещо, което за мен е най-важното нещо. И аз съм се нагледал на компании, където аха тръгнат нали, да са успешни и единият тръгва да иска да прецаква другите, те се изпокарват и компанията приключва много бързо. Ние за 14 години е нямало момент, в който единия да иска, така да се каже, да дръпне чергата към него за сметка на другите. Нали, ако човек се чувства недоволен, неудовлетворен, неуважен, идва и го казва, но не е да плетеш някакви паяжини и да се опиташ да прецакаш другите. Това за мен е много, много, много основополагащо. Много често идват при мен и при нас хора, които казват, ай да правим партньорства, нови фирми. И това ми е първия червен флаг. Ако усетите, че този човек, нали, ти го питаш, нали, какво се случи с предната ти фирма, как се развиват нещата в сегашната, много бързо усещаш, ако някой има такива задни мисли и те са как аз да бъда на топ, вместо как ние заедно да направим нещо по-голямо. И то е много смешно. Ама е малко нали, в животинската природа на човека, че някой път някой предпочита да е просто нали, да наделе на другия и двамата да са прецакани после. Или да имат... Нали, по-добре аз да съм шеф в фирма, дето, е, дето прави 1 милион оборот, отколкото и двамата да сме поравни в фирма, дето прави 5 милиона оборот. И, нали, то... Сметката е доста ясна, но при някои хора явно не. Значи това, което сподели, че ви обединява са всъщност ценностите, споделените, т.е. общо човешка, а също така и на ниво компания. В същото време, ако човек ако се замисли, е много изкушаващо нали, да почва нови проекти, нови партньорства. Кой е критерия, който използваш за това дали да кажеш да на определен период, на определен проект, имайки в предвид, че нали, всеки трябва да работи в условия на ресурсна ограниченост нали, по отношение на хората и екипа, който има. И казвайки да, прекалено много неща в един момент, нали, може да се... Така, това е най-краткият път към бърнаута и изтощаването на екипа. Но кои са критериите, които използваш, за да кажеш да на определен проект? Аз съм предприел една стратегия. Не знам колко е добра, не знам колко е лоша, обаче... Така и действа нещата. При нас има много често идват opportunity. Много често. Фаундъри, които имат проблеми да скалират софтуерната си платформа. Бизнесът им върви супер, обаче софтуера им изостава много. И те са опитали всякакви начини. Сега с едни американци пак говорим по тази тема. И те казват, искали някой просто да ни помогне да ни направи скалируема платформа. И те казват, искаме дори партньор в тази компания. И аз какво правя? Отивам при моите кофаундъри и им казвам, има и това opportunity. Естествено, влагам целия си sales чар, който мога. И оттам нататък оставям нещата. Ако някой е достатъчно passionate, за да го поеме, да го развие това нещо, той казва, аз искам да поема инициативата, искам да го драйвам това нещо. Ако никой не е достатъчно ентусиазиран, случвало се и някои неща, които са звучали супер добре, много интересно, обаче просто си казвай ми, не, това не е моето. И ти ако нямаш силен лидършип и най-добрия проект, просто няма да се получи. Всички знаем, че за да се случи един проект, за да съществува една компания, то е нон-стоп, трябва някой да яко, да бута, да вкарва енергия, да се мъчи да отиде на следващото ниво, да търси връзки, нали? Те са хиляда неща. И ти, ако не ти харесва цялото нещо, цялото чувство от другите хора,
много бързо приключва моментума. Много ти благодаря за това въведение, че нали, като лакмус тест е дали има, дали е пешен от този човек, т.е. дали има така емоционална обвързаност, емоционален ангажимент към проекта, а не просто рационално дали цифрите имат смисъл. Добре, обичайно към края на епизодите каня моите гости да споделят книги или автори, които ги вдъхновяват. Ти вече сподели, че аудиокнигата на Шварцман за историята на Blackstone е нещо, което по някакъв начин е оказало влияние върху мирогледа ти, за ти на колко процент си друг човек, на колко процента от това, което може да направи. Би ли споделил други книги и автори, може и от художествена литература, които използваш като източник на мотивация и вдъхновение? Ами, на първо място ми е една книга, която искам да благодаря на Стоян, един от моите партньори. Тя се казва Creativity.ing и това е историята на Pixar и всъщност как Company Culture Beats Everything. И там се разказва как създават една култура в Pixar. Disney са компания, която тогава е много зле от към анимация, не печели никакви награди. Само двама човека от Pixar, основателя и още един човек, отиват от Pixar в Disney. Това е подписано в договора. Те преобразуват културата на Disney. Две години по-късно правят Frozen и с това Frozen избиват абсолютно всички рекорди за анимация. Като печалби и като всичко. И популярност. Дъщеря ми си носи раницата Frozen, има тетрадка Frozen, химикал Frozen. Всичко това е мерчандайзинг за Disney. 40% от ревенюто на Disney мерчандайзинг. Това е едната книга. Искам и също да благодаря на Стоян, че той е основният виновник ние да имаме толкова силен retention rate в DreamX, защото всъщност той така много добре формализира културата вътре в компанията, като използва някои много интересни инструменти, така да стане хем визуална, хем да е практическа. Имаме си Dream Guide. Това е всеки, който идва в компанията и който е в компанията, той има една книга, която отваря и прочита какво е DreamX, какво е прието там да си прави, какво не е прието, как се случват нещата вътре в компанията. И това е точно като един лакмус, както ти каза, аз в моя проект добре ли се случват нещата? Прочитам, пише, че трябва да си споделяме всичко в проекта, а пък моето другарче не си споделя. Аз дали само при мен има нещо сбъркано или това не е общо прието? И аз тогава мога да отида и да кажа, бе, тук не ми споделят нещо, това така ли трябва да бъде? А иначе ти си замълчиш и кажеш, аз сега влязох в тази компания, явно там не се споделя, няма да кажа нищо. Такъв тип неща имаме и още доста наброй наистина tools, които използваме, а не просто нали, само да казваш имам great culture. Creativity Inc. must книга за мене. Друга много inspiring книга за мене през така, първата може би сериозна бизнес книга, която съм чел на Стив Бланк и Four Steps to Epiphany. За мен тя ми даде такъв този customer centric approach или това ти как първата ти нужда винаги трябва да е, да е нуждата на клиента и как трябва да изхождаш от нея. Тя дава и така, после и Lean Startup и много други така течения в правенето на бизнеса са тръгнали от точно Стив Бланк. Така че е определено автор, който много ме вдъхновява. И последния, един малко по-нестандартен Сет Годин, който е човек, който така повече чупи стереотипа. Аз съм човек, който обича и да бяга от стереотипите понякога, но с цел креативност, а не с цел нали, да и тук да се правим на интересни. Но за мен креативността в бизнеса е нещо, което е много основополагащо. И определено и тя е или Сет Годин като автор и няколко от неговите книги, включително On the Shoulder of Titans е много интересно. Да, всъщност той е десетки, ако не, мисля, че има над 100 книги, да не се бъркам, но аз слушам неговия подкаст, който също е много интересен и така дава различна гледна точка по различни теми от бизнеса. Да. Супер! Добре, Тодор, много ти благодаря за днешното участие в сутрешното предаване за менеджери. Беше ми много приятно да поговорим, да споделиш нещата, които се случват около вас. И високия всъщност ключа към това
екипа да бъде успешен, всъщност хората да работят поне 5-6 години заедно. Това е едно от основните неща, които аз си дам сметка, което е истинско предизвикателство в IT сферата. И щом го постигате по някакъв начин, със сигурност правите нещо както трябва. Много ти благодаря отново. Успех ти пожелавам на теб и на твой екип и до нови срещи. Благодаря и аз. До нови срещи. Чао!